че настъпи и ден пети, нашият последен ден в Румъния. Денят, в който се прибирахме в България. Идеята беше да се приберем през прохода Трансфагараж, или както е обозначен на картите TN67C, а след Фагараша да хванем ферибот за Оряхово или Свищов и така да стъпим на българска земя. Станахме рано и се отправихме към величествените Карпати. Случихме на време и се разминавахме с дъжда, не беше и много хладно, а и трафикът беше слаб. Абе, направо супер, както се казва. Аз мисля горе в пъглата. Добре, айде. Zice o vorbă din bătrâni, fă bine și uite, legea asta dacă o ții, Dumnezeu ți ajute. Zice o vorbă din bătrâni, fă bine și uite, legea asta dacă o ții, Dumnezeu ți ajute. Of doruli, doruli, of doruli, da. Eu și atunci am să fiu bună când mă latră când în drum, și noi arunca cu piatră ca să mă mai latră odată. Și cu pâine de sacară, nici prea dulce, nici amară, și le ia stupa gura, măi, când vezi nu mor la tramă. Omul care ești om, știi că în astă lumii pe ce faci bine sau rău se întoarce la tine. Omul care ești om, știi că în astă lumii pe ce faci bine sau rău se întoarce la tine. Of doruli, doruli, of doruli.
най-високата му част спряхме за поснимки и отново газ, че път ни чакаше. Междувременно се бяхме чули с бат Чефо, който реши да дойде от Варна и да ни посрещне на българска земя. Оговорихме се с него да се добере до Свищов и да запази хотел. По някое време ми звъни Чефо и вика: "Рокер, няма места за спане в Свищов, имат някакъв празник, всичко е взето." Викам си: "Яко, ще го мислям." По някое време по пътя реших да проверя разписанието на фериботите. Ами то за Свищов последния беше към 17 часа, а ние още бяхме на никъде. Викам си: "Дай да видим за Оряхово кога е последният." Чудо, 19 часа е последният. Ще успеем. Звънах на Чефо и му викам: "Рокер, газ към Оряхово. Там имат един единствен хотел, но е голям, пробвай се да запазиш места." Сякаш сън, сякаш сняг, сякаш дъжд, сякаш пролет и есен и зима. Твоята сянка над млада дъжд се изви като кърва синя. Непрежалена дъждна шега, като яребица се заобажда и една ароматна тъга почна лекичко да те възражда. Аз се спрях и затворих очи, вероятно да те преживея, а душата виновно мълчи. Само сянката мина през нея, само вятърът вейна едва прилет някакво изписука. Ах, каква Така настая мъже, спането бе уредено. Хванахме фериботът и Чефо пак звъни: "Рокер, исках да ви посрещна на пристанището, но скутерът не ще напали." Викам: "Чакай, до хотела идваме." Добрахме се до хотела, скутерът се оказа с повредена горивна помпа,
което на следващия ден ни организира още приключения и забави, но както се казва, всичко е добре, когато свършва добре.